Айде, бебе. Алекс, айде, маме, студено е вече слънце. Някакви пянички плуват. Не от най-чистите тея води, ама... Тя е лапа. В София питейната вода е така че... Нека свико. Да, за Свико Безер там питейна вода ще бъде. Алекс, айде, мамо, да излизаш. Айде, слънце. Айде, ела. Алекс, браво. Опаля! Оп. Айде, ела. Внимай, че там е дълбоко вече. Нали видиш, съм прецапал точно за 3 секунди. Няма нужда да се мокриш. Дай ръчичка на тати. Алекс, ела там е къс вече. Ела насам, ела при тати. Чуваш ли? Вече не мога да